Кои са Адам и Ева и на какво ни учи тяхната история? Здравейте! Днес ще ви разкажа една история, стара колкото света. Останете до края и чуйте този завладяващ и пълен с поуки разказ. Историята на Адам и Ева ни разказва за това как Бог създал първите хора, как те живели свободни в райската градина, но след това познали злото и греха. Как били наказани, както те, така и змията, която ги подучила да се грешат. А ето и пълната история. Първо, Бог създал мъжа от пръста и му вдъхнал дихание за живот. Ставил го в райската градина и му казал, че може да яде плода от всяко дърво в градината, без едно. Заповядал му да не яде плодовете на дървото за познаване на добро и зло. И видял Бог, че не е добро за човека да бъде сам и решил да му създаде помощник. Дал Бог на човека дълбок сън и от реброто му създал първата жена. Змията била най-хитра от всички зверове. Един ден тя попитала жената, дали Бог им е забранил да ядат от райските дървета. Жената отговорила, че могат да ядат плодовете на всяко дърво, само не могат да ядат от дървото, което е посред рая, защото ще умрат. Тогава змията рекла на жената, че няма да умрат, но в деня, в който вкусят от тези плодове, очите им ще се отворят и ще бъдат като богове, знаещи добро и зло. Взела тогава жената от плодовете на дървото и яла, падала и на мъжа си и той да яде. Тогава изпитали те срам от своята голота и си направили препасници от листа на смокиня, с които да се прикрият. Когато Бог разбрал какво се е случило, че змията превластила жената, а жената дала плод на мъжа си, а той ял, въпреки забраната на Бог, той ги наказал. Ако видеото ви допада, искате да гледате още такива и да подкрепите труда ми, абонирайте се за канала, харесайте видеото и го споделете с приятели. Бог наказал змията, като е проклел да се влачи по корем и да яде прах през всичките си дни и да има вражда между нея и хората, тя да ги жили по петата, а те да я поразяват в главата. На жената Бог рекал, че ще умножи скръпта й. Когато е бременна, с болки ще ражда деца, а мъжът ти ще господарства над нея. На Адам Бог рекал, че задето е ял от дървото, което Бог му забранил, с мъка ще вади храна от земята под себе си, тръни и будли ще ражда тя, и с пот по лицето ще яде мъжа хляба си, докато не се върне в земята, откъдето е взет. Тогава Адам дал име на жена си – Ева, което означава живот. И Бог изгонил Адам и Ева от райската градина и поставил херовим и пламтящ меч да пазят пътя към дървото на живота, да не простре ръка Адам и да вземе от дървото и да заживее вечно. След като били изгонени от рая, Адам и Ева имали три деца – Каин, Авел и Сит. Тяхната история ще разкажа обаче отделно. Това беше историята на Адам и Ева. Една история за греха, за неподчинението, за покварата и за наказанието. И до ден днешен тя се разказва, дава ни поуки и ни учи да бъдем по-добри хора. Ако това видео ви е допаднало, коментирайте на каква тема бихте желали да бъде следващото. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.